Дълго подаване за Станислав Костов. Успял да играе с топката, без да рискува. Пламен Крумов чисти. Огнянов. Меко подаване в наказателното поле. Иво Иванов отново надскача своя съперник. Също много добри думи и за Иво Иванов. Явно в Берое се чувства в свои води. Напрежението на стадион Георгия Аспарухов и престоя му в Левски се отказало влияние. Много стабилен с зелено-бялата фланелка Иво Иванов. Сега и дълго подаване към Давид Каядо. Бяха надиграни футболистите в зелено-бяло. Хубаво подаване за Станислав Костов. Топката попада в Иван Цветков. Той срещу трима. Няма засада. Добре разиграха Иван Цветков и Станислав Костов, но спасява Иван Караджов. Прекрасно взаимодействие. На два пъти размениха подавания Костов и Иван Цветков. Но последният завършващия удар на Цветков изневери. Ето тук нямаше засада. За което колко добре се завъртя Станислав Костов. Видя своя съперник. Сякаш имаше очи на гърба. Много късмета отново беше на страната на беройци. Стабилен е Иван Караджов. Нямаше какво да стори единствено при гола в 64-та минута на Вандер Виера, но този удар нямаше хващане. Гранчаров. Огнянов. Бързат гостите. Разменят подавания. Отново Иван Цветков с Мариан Огнянов. Пламен Крумов в битка с двама от Ботев. Подава надясно. Пресата на канарчетата свърши работа в първия момент, но Каядо успя да задържи. До последните минути ще бъде битката в този матч. Чудесни условия за контратака. Бързо разгърнаха атаката си домакините в ляво по нападението. Дончо Атанасов спряна обаче от шпагата на Йордан Христов. Изпусна момента, в който да чукна топката покрай бранителя на Ботев Дончо Атанасов. Сега се опитва да пресират съперника дълбоко в неговата половина домакините. Беше принуден да изрита топката футболист на Ботев. Активизира се Иван Цветков и имаше нужда Ботев от своя капитан. За съжаление на феновете на този отбор не успя да реализира преди малко. Сега индивидуален пробив на Беройце, но на Беройци много мощно нахлу. Пламен Крумов беше спрял цената на нарушение и жълт картон получава Веселин Минев. Беше набрал много сериозна скорост Пламен Крумов. Е доволен от отсъждането на вихреманен Веселин Минев, но начинът, по който успя да се измъкне Крумов, беше наистина доста добър, макар че потърси контакта със своя съперник. Вижте как се дръпна само Веселин Минев. Може би имаше резони в неговата реакция, но един от малкото случаи, в които беше подведен Вихрем Манев. Малка грешчица от страна на главния съдия Пламен Крумов, който си спечели фаула. Сега застава и за топката. Георги Андонов е там. Пламен Крумов обаче качествен изпълнител на пряк свободни удари. Преди няколко кръга реализира именно от подобно положение. Ако не се лъжи в вратата на Етър. Сега Пламен Крумов зад топката. Не, остава на Георги Андонов. Изстрел на Андонов право в ръцете на Стаковяк. След уми много поляк. Бързо дава на Бобан Гранчаров. Вярно ще се съгласите. Много интересен матч наблюдаваме между Ботев и Берое. Такива бяха очакванията за това тракийско дерби. Фауловете се заредиха един след друг. Искат жълт картон за Георги Андонов, футболистите на Ботев. Подобна ситуация беше показан на Веселин Минев. Нямат много време гостите. 6-7 минути до края на редовното време. Най-вероятно още 3, максимум 4 продължение. Топката изсипана, няма засада, излиза обаче. Вратарят Иван Караджов сигурно лови. И много мъдро остава да си стеглят неговите съотборници.
Гледаме, че в дъното футболиста Берое покри и Иван Цветков ми се стори, че беше в положение на засада, но от втора позиция изскочиха двама в жълто-черно. Сигурно ловитопите Иван Караджов. Един от много добрите български вратари, които обаче имат проблеми с поведението. Пречи му това на Караджов вече дълги години. Беше стигнал и до националния отбор. Сега защитават цветовете на Берое Стара Загора. Берое Стара Загора, който е много близо до изненадата на междинния 21-ви кръг в неоседен футболно първенство. Станахме свидетели вече на една такава. Дали няма да се получи втора. 22 точки има в актива си Берое. Може да бъде спокоен за мястото си в елита. Много силен дъжд се изсипва в момента. Най-вероятно без излишни рискове ще действат домакините от Берое. Ботев пък трябва да играе вабанк. Избор футболистите на Станимир Стоилов нямат кой знае какъв. Тежки условия преди няколко дни в Разград, където се изсипа не по-слаб дъжд, както сега тук на стадион Берое, но пролетта показа, че се е настанила трайно у нас. Много качествени матчове в последно време. Този между Берое и Ботев спада към графата. Хубави двубой, които наблюдаваме. Един от тях, може би най-добрият от началото на сезона, беше между Ботев Враца и ЦСКА. Сега традицията е продължена. Джуман на няколко пъти фаулира Борис Галчев. Не получи жълт картон. Бързо изпълнение. Турна се. Вандер Виера беше спрян. Отново Джуман. Пак в сблъсък с Галчев. Не повече да го фаулира Галчев. Имаше жълт картон. В дясно Венци Христов. Вече в наказателното поле има възможност да стреля. Прави го с една ръка, избива Стаковяк. Не се ориентира Георги Андонов, а можеше да сложи точка на спора в 86-та минута, а имало и засада. Играта отново е спряна. Отново футболист на Берое лежи. Да видим още веднъж пробива на Метислав Христов. Хубав удар с левия крак. Вижте реакцията на Стаковяк. Средни усилия успя да реагира на този удар. Футболистът, който лежи на тревата, е Алберто Лозейро. Ще спечели още някоя друга секунда за своя отбор. Нищо чудно сега и Петър Хупчев да направи своите смени, за да спечели още време. Второто полувреме минава напълно под диктовката на Ботев, но това, което пропуснаха в първата част футболистите на Станимир, най-вероятно ще доведе до загуба на точки. Дали ще са 3 или 2, предстои да видим в останалите минути до края на матча. Ботев се стреми по всякакъв начин да стигне до равенството. Мариан Огнянов влезе в ролята на плеймейкър в последните минути. Опитва се да дава насока на атаките на Ботев. Хубаво подаване, но в положение на засада е Станислав Костов. Не е съгласен с решението на Иво Колев. Трябва да видим ситуацията. Убеден е Станислав Костов, че не е бил в положение на засада. Още веднъж пасът към бившия футболист на ЦСКА. Доста сложна ситуация, дори и за страничен рефер, който беше заел прекрасно положение. Нов играч на Берое лежи, дава знак на неговите съотборници, че трябва да бъде извършена смяната и тя ще стане факт. В игра ще се появи с номер 15 Георги Динков, за да застрави отбраната на беройци. Лозеро явно, че няма да може да продължи. Доста
доста нелепа контузия. Доста нелепа контузия с отборника. Георги Андонов върхлетя върху Лузейро. А видяхме как се огъна и крака на полузащитника на Берое Стара Загора. Сега обаче той получава картон. Странно решение на Вихрен Манев. Много време се загуби при тази ситуация с Лузейро. Дори не може да се изправи полузащитника на Берое. Станимир Стоилов използва спирането на играта да даде последни указания. А вече в продължение на минута и половина съотборници на Лузейро привикват и лекарския щаб, който чак сега и носилката влиза на терена. А сега доста грозни сцени от страна и в сектора на феновете на Ботев. Полетяха седалки. Ето това не трябваше да се случва. Поизнервиха се феновете на Ботев. Нищо чудно от това непрестанно лежане от последните минути, но това е част от играта. Жълт картон и за Иво Иванов. Сложен стана матча за Вихрен Манев. Сцената на всичко, домакините опитват да задържат преднината си. Преднина от 2-1. Дадена след головете на Венци Христов и на Георги Андонов за Берое и на Вандер Виера. Шедьовър за Ботев в 64-та минута. Любопитно какво ще бъде продължението на този матч, защото след около 10 на секунди ще изтекат редовните 90. Все още Динков очаква влизането си в игра. Запяха и песните на победата. Феновете на Берое. Давид Каядо ще бъде футболистът, който напуска. На негово място Георги Динков до края на матча. 4 минути продължение. Това е решението на Вихрен Манев. 4 последни минути в този хубав матч. Първата цел пред футболистът ще бъде да изнесе топката в предни позиции. Опитва се Стаховяк бързо да го направи към Галчев. В дясно иска Огнянов. Силен шут, Галчев подава. Иван Цветков залепи топката на десния си крак. Сега много добре намери Тодор Неделев. Възможност за Ботев и гол, но има и засада. Не е зачетено попадението на Станислав Костов и това кара феновете на Ботев да побеснеят. Абсолютно всички сега се втурват към Иво Колев, страничния рефер. Трябва да видим положението. Беше убеден в решението си страничния съдия. Вихрен Манев ще раздаде нова порция картони. Жълт за Станислав Костов. Стори ми се в първия момент, че засада нямаше, но ще видим на повторение. Ето го пасът. Тук засада със сигурност няма към Тодор Неделев. Въпросът е при това подаване дали футболист на Ботев не беше в положение засада и може би беше. Може би Станислав Костов след паса на Тодор Неделев беше в положение на засада. Много драматични минути, но резултатът се още 2-1. Може би ще са ни нужни още няколко положения от различен ъгъл към ситуацията. От тук съм по-скоро склонен да мисля, че засада няма. Много сложна ситуация. Както се казва, 50 на 50. Дали бяха на една линия Станислав Костов и последният в отбраната на Берое, това няма никакво значение, защото съдиите дадоха крайното си мнение, а то беше да не зачетат гола на Станислав Костов, гол, който можеше да донесе точка за Ботев. Опитите на пловдивчани за изравняване продължават. Болан Гранчаров в ролята на централен нападател в тези минути. Лузейро получи червен картон, след като получи втори жълт за симулация от страна на Вихрен Манев. В последните минути една дозина картони показа главния съдия.
напечено дерби между Берое и Ботев, което тимът от Стара Загора на път да спечели и да продължи серията си от поредни успехи срещу един от големите си съперници в първенството. Последен шанс може би Иван Цветков вляво към Тодор Неделев. Той отново опитва да центрира. Футболист на Ботев Мариан Огнянов стига до топката, но не се разбраха с Борис Галчев. И дават шанс на Берое да поотдъхне. Още около 50-40 по-скоро секунди до края на матча. Мариан Огнянов вляво получава Иван Цветков. Ще последва центрирането го и него. Тодор Неделев решава да играе 1-1. Пуска топката покрай своя съперник. Нарушение няма. Това е решението на Манев. И най-вероятно е правилно, тъй като Тошко Неделев артистично се хвърли в тази ситуация. От топката отново изпратена в наказателното поле. Футболист на Ботев играе с нея. Това е Иван Цветков. В дясно Вандер Виера. Имаше ли нарушение срещу Виера? Отново няма сигнал на Викрен Манев, което обесява треньорския щаб на Ботев. И чуваме последния съдийски сигнал. Драматични последни минути, но Берое все пак успя да победи Ботев с 2-1. Тежка въздишка от страна и на Викрен Манев. В последните минути просто врешинки пеше пред и в наказателното поле на Берое, но в крайна сметка Ботев допусва първа загуба под ръководството на Станимир Стоилов. Загуба дошла след попадение на Венцислав Христов и на Георги Андонов през първото полувреме за тимът на Берое и на Вандер Виера за състава на Ботев Пловдив. Сега кратка рекламна пауза и коментарното ни студио от тук от стадион Берое в Стара Загора. Първа загуба за вас в официален матч начало на Ботев. Защо се стигна до нея? Първо, защото направихме една изключително детинска грешка и след това допуснахме втори гол на контратака. Имахме нашите ситуации, не можахме да ги реализираме. Смятам, че реално резултат този матч трябваше да е равен, но за жалост загубихме. Може би Ботев просто влезе много лошо в матча, в последствие пое инициативата. Прекалено, казах, леки индивидуална грешка и оттам се обърнаха нещата, но опитахме се да играем футбол, да търсим нашата игра. На моменти имахме проблеми с изнасянето на топката, точните подавания, но пак казвам, не смятам, че Ботев игра слабо в този матч, просто не можа да реализира положението си.